А ти, кое трудно избираш? Да готвиш здравословно е трудно. Да ходиш по зъболекари също е трудно. Да отглеждаме сами храната си е трудно. Също е трудно да си абонат на аптеките. Да тренираме е трудно. Трудно е да ходиш и от болница на болница. Трудно е и да ядеш и треви и глухарчета, ама ще ям. Искам и аз! А ти, кое трудно избираш? Си избирам зеленото. Трудно е, иска дъвкане, а вие?